Искам да поговоря с трейдера, който седи там в момента и се чуди дали това изобщо е за него. Губещата серия, която няма край. Акаунтът ти е наполовина на това, което беше. Виждал съм този поглед и преди. Всеки трейдер, когато някога съм уважавал, имал момент точно като този, в който се намираш ти сега. Това съмнение в себе си, изтощението, тихият глас, който казва: просто не ме бива за това. Тези, които успяха, при тях не ставаше въпрос за талант. Те просто останаха, прегледаха сделките си, направиха корекция, бяха честни за грешките си. И някъде в този процес нещо се пречупи. Пазарът не е права линия нагоре. Кривата на обучение е брутална и точно такава трябва да бъде. Тя пресява хората, които искат резултата без да минат през процеса. Всяка губеща серия върши точно тази работа. Трейдерите, които се отказаха, аз съм виждал много от тях, така и не разбраха колко близо всъщност са били. Някои бяха само на месец разстояние от това да обърнат палатката. Не бъди този, който се отказал в тъмното точно преди лампата да светне. Остани в играта, върши работата. Не се отказвай. Ти го можеш. Близко си.